ти инкласацията, кой знае какви промени, както винаги няма, защото знаеш, че тинейджерите, които са твърд електорат, ако живееха по време на Октомврийската революция, пък си представи какво щеше да бъде, шегувам се, те рядко изневеряват на вкусовете си, искам да кажа. И ето сега една книжка, която аз избирам. Тя е на седма позиция. В почти едно мрачно хелуинско звучене и окраска. Авторката е Катрина Арден, американка. Ето я, с кришни места. Между тези клони дори заглавието не се вижда. Истина по Хелуин. Абсолютно да. Та авторката Катрин Арден, тя не е непознато име на българската тин публика. Автор е на трилогия Мечокът и славят, Момичето в кулата и Зимата на вещицата. Тия заглавия звучат малко славянски. Не случайно, защото самата Катрин Арден, която иначе е американка, на 32 години е учила в Московския държавен университет и то от чиста любов към Русия и от интерес към руската и славянската култура въобще. Толкова е било интересно, че когато пише тази трилогия, конкретно Момичето в кулата и Мечокът и славят, светкавично се превръщат в бестселери, защото тя успява да хване светоусещането точно на нашите географски ширини и въобще на тази душевност, която се разтваря в небитието, каквато е и книгата и с кришни неща. Разказва за 11-годишно момиченце, тази книга, която в момента е в класацията. Героинята е 11-годишно момиченце, шестокласничка, която изтръгва буквално една книга от ръцете на възрастна жена, хукнала да хвърля книгата в реката. Оказва се, че книгата е пълна, като в мъртви души на Гогол, впрочем. А къде се развива действието? Действието се развива в един американски щат. Момичето е съвсем нормално, пътува с училищен автобус, който се чупи близо до една ферма, следиш ли действието. И тази ферма е пълна с гробища на хора, описани в проклетата книга. Много интересно, много мистично. Катрин Арден, пак казвам, усеща, успява такво да хване... Такво с малко чеховски такъв, да, с малко привкус. Гоголевски привкус, защото мъртвите души в тази американска ферма всъщност са герои на книгата, която спасява тази девойка. Наистина е интересно. Добре, друго, което трябва да се отбележа от класацията на тин интересите, на младежки интерес. Има ли което си заслужава или направо да отиваме към другите класации? За моя радост отново Stranger Things, Бягството на Макс, за която говорихме предишния път. Тя е в тин класация, както и Добри съпруги, тази прекрасна класика на Луиза Мей Олкот. Окей, това е с тин класацията. Сега продължаваме с следващата класация на продажбите на книги в книжарниците Хеликон. На художествена литература. Разбира се, на първо място е този алманах на българщината. Забележи, който е и акцента, всъщност, моя избор. С всичките тези знаци, с оформлението, с корицата и с логото на фермата на едно телевизионно шоу. Да. Тази книга внушава едно. Тя е предназначена за читателската аудитория, И на телевизионната аудитория на въпросното шоу. Тоест, тя е за хора, които обичат информацията да им се поднася в синтезиран вид, по атрактивен... Да го наречем смлян. Да, по атрактивен начин. Ти го каза, аз съм малко по-обрана в изказа си, да. Тоест, аудиторията на фермата и като читатели, и като зрители е една и съща. Не бива да обиждаме книгата в никакъв случай, защото сериозен авторски колектив стои зад това издание, което разглежда все пак развитието на България от палеолита до приемането ни в Европейския съюз. Професорите Пламен Павлов и Милко Палангурски, все пак това са имена, които са заложили своя авторитет. Добре, и кариера. Какво друго има в нехудожествената класация на Хеликон? Мишел Обама, разбира е се, Законът на Мърфи за моя най-голяма радост, защото толкова много липсва въобще хумора на книжния пазар, че е истинско чудо и попадение, че това малко хубаво издание на Хеликон беше оценено от читателите. Да, тя е на трета позиция и хоп, Сун Цзъ от поредицата, която аз унази, наричам червената с нишка. Червена нишка. Да. Добре. И сега отиваме на последната класация на читателски интерес на читателите от книжарници Хеликон, на покупките от Хеликон.
А, виж ти, животът в скалите е отново на първо място. Да, тя периодично, сякаш като в игра на шах, и тя е централната пешка, която се мести, бута другите заглавия, излиза на преден план, скрива се и пак излиза, но моят избор в случая е Ирландецът. Книга написана по действителен случай. Ирландецът е реално съществуващ човек. Това е Франк Ширан, който е бил мошенник, поръчков убиец и ветеран от Втората световна война. Той разказва своята история пред лицето и следовател, който всъщност е и автор на книгата, Чарлз Брандт, за всичките свои далавери и сблъсъка си с тези личности от подземния свят на следвоенна Америка. Ценното на тази книга и защо тя всъщност стана веднага такъв... Веднага се качва на второ веднага място. Веднага се качва, да, е филм. Филма, който е с големи имена, плеяда звезди на Холивуд, като Ал Пачино, Робърт Де Ниро, Джо Пеши, под блестящата режисура на Мартин Скорсезе. Книгата е продукция на Netflix и веднага влиза в... Самата книга или филма? Филма. И влиза в нещо като имиджова война, да го наречем за читателите и зрителите, защото поради високия си бюджет Холивуд отказва да разпространява този филм и той се излъчва на определени места и в определени салони. Това е много-много интересна тема. Mm-hmm. Ние утре ще говорим за това. Слава Антонова, за голямата битка между именно тези платформи за разпространение на телевизия и на кино. Което обаче пък създава чувството, че тази книга и филма въобще, и цялата продукция, бранда около марката Ирландеца, носи едно по-друго качество, едно по-високо качество, една естетическа стойност, което е факт. Винаги където има името на Мартин Скорсезе, няма какво да се лъжи. Още повече с такава, как се казва, актьорска гарнитура. Нали, плеяда звезди, абсолютно. Да видим още един път тази класация за художествена литература. Какво разбира можем? Се вече, че има коледно заглавие, което... Всичко започва по Коледа, да, на Коледа. Да, и това са акцентите, които... Като говорим за Коледа, разбира се, че човек може да препрочете Летящата класна стая на Ерих Кеснер, този прекрасен филм, прекрасен роман за деца. И накрая, тъй като идната седмица ще говорим с преводачката на това невероятно произведение на Джеймс Джойс, Одисей. Нека да кажем, че това все пак е меката корица на изданието на Джеймс Джойс, че е въпрос на чест за всеки български читател да има това нещо в библиотеката си, редом с Библията, че предстои утре да излезе и Твърдата корица. Разбира се, че преводачката Иглика Василева е свършила титаничен труд около това. Наистина... Само да си представи човек какво означава да преведеш 800 и... Почти 1000 страници на един така доста модернистичен език, на един от големите колоси на 20 век, Джойс, и то да го преведеш по този изкусен начин, който е създал от тази книга на Джойс за българския читател усещането за една друга реалност, защото Джойс наистина е автор, който не се чете просто така.